Казвам купол. Звезда. Жълто. Умно. Цветно. Креативно. Риба. Риба. Ние нали говорихме за софтуери, хора? Все някоя риба може да се обработи с софтуер. Айде, Чакай, трябва да го измисля. Това е съмнително, защото не трябва толкова много да го мислиш. Стигай ти. Магиосник. Магиосник, риба, умно. Ох, аз съм просто изумена и не мога да го скрия. Какво е това безумие? Какъв е този софтуер? Тук нещо ме лъжат. Мисля, че е ясно кой е импостъра. Но много ме интересно какъв е софтуера. Какво прави? Аре сега да го позная. Казвайте ми още думичките. Ама започва с Г. Започва с Г. Да. Зодия. Мгм. Това е софтуер. Да. С Г. Магиосник. И е Зодия. Зодия. Няма такава на английски ли? И освен това може да отговаря на въпроси. ChatGPT. Каква зодия е ChatGPT? Да. Кога е роден? Не. Вау! Добре, имаш и първата буква. И е зодия, коя? Не се сещам за Зодия с Г на български. И що трябва на Дай български? на друг език, да. Боже! Честита. Джеминай! Да. На майко!